Според споразумението, Министерският съвет и БАН се договарят да работят съвместно за по-силно обвързване на научната дейност и финансирането на академията с конкретно обществено значими секторни или институционални задачи, като същевременно ще започнат да се обсъждат и принципите за финансиране на академията. Тя ще бъде разпределена съгласно постигнатите резултати от научните институти през 2017 година на базата на критерии, които ще бъдат съгласувани с Министерство на образованието и науката и с Министерство на финансите. И другото, което искам да кажа е, че след много години на недофинансиране тази сума е действително изключително важна в един момент, в който ние правим всичко възможно да задържиме и развием по-нататъка научния потенциал на Българска академия на науките. Другите ангажименти, които сме поели съвместно е, това е за разработването на система за оценка и диференцирано финансиране на разходите за стипендии на докторантите, за изработването на национални научни програми, с които да финансираме значими обществени и институционални задачи. До решението за отпускане на допълнителни средства за учените се стигна, след като те проведоха поредица от протести, тъй като според тях средствата, които им дава държавата, ги обрича на гибел.